Как се намирате? Чудесно, непроменена. Дори в мисленето си, което особено ме смущава. 10 години са минали. Как да ги наречем по някакъв начин? Вие имате право на това. 10 години продължение на търсене, така най-тесните връзки с човека, с душевността на човека. Нищо друго не ме води в този живот. Какво имаше хубаво и лошо през тези 10 години? По пътя, естествено, всичко ме е придружавало. Аз не мога да се оплача от съдбата си. Тя не ме пожали в нищо. Стремях се да приемам ролята, която живота ми предлагаше, и в тази роля да изграждам своето собствено аз. Вероятно съм по-уверена просто от рутината, която съм придобила в работата си, но това в никакъв случай не ме освобождава от ония трепет, който винаги съм имала към всяка крачка, която ми е предстояла. Нейното лице, казваше той, трябва да се показва на малкия екран, то подкупва със своята одухотвореност, свежест и естественост. Хубаво е казал, но това е моят принцип. Да не изтървавам своята естественост. А оттам насетне. Сръбско. Румънско. А този врел какъв е? Австрийско. Защо си зашил и австрийско? Копчета не воюват помежду си. Ще е? И аз не мога да се разбира. Главата ми просто ще се пръсне. Кажи ми. Какво? Ти ме обичаш. Не знаш. Кажи ми. Обичам те. И винаги. До края. Искаш ли още? Не. Непосредствено след тютюн се засне този филм. Какво ли ми е било самочувствието? Сигурно много по-добро. Поради непознанието към много неща, въпреки че на тези там 22-3 години, в които бях, когато снимахме филма, аз вече знаех, че венец, че актьорския венец е направен не само от рози, но и от бодлите им. Имаше ли други кандидатки за тази роля? Разговора ми с Вълко Радев върху идеята за този филм, който той искаше вече да заснеме като режисьор, започна почти накрая на снимачния период на тютюн. Много отдавна той подготвише актьорската ми душа за тази роля. И никак не е неудобно. Ние с Вълко сме, смятам, добри приятели. Затова мога да споделя неща, които общо взето придружават нашите среди. Придружавани неетичност, придружавани малко егоизъм, или не оцениме понякога постъпките си в ония вид, в който те ще се отразяват върху нас. Така че... А при Вълко как е? В този случай аз бях... въпреки подготвена за това участие, бях отхвърлена от Вълко. Филмът започна да се снима с една друга актриса, уважавана от мен колежка, която, за съжаление, трябваше да преживее същата обида след това, когато отхвърлиха пък нея, а взеха мен. Такива работи стават при нас.
Ама защо? Защо го казвате, че това не е обида? Това е просто търсене на... Не е търсене. Когато човек търси, е възможно да, разбира се, да направи така подобни неща, но това вече... Вълна е много деликатен човек и наверно вие да сте били обидена по някакъв начин. Как да не съм била обидена? Много ми беше мъчно. Още ли му се сърдите? Много ми беше мъчно. Аз смятам, че този факт пък възпита у мен нещо друго, което после в живота ми помогна много. Разбрах, че не бива човек да се подава на обидите, а да се отнася чисто и честно към работата си. Мисля, че бил раде с тега щедро се реваншира. Имам предвид успеха на това. Да, наистина. Това е един режисьор, с който много хубаво се работи. Той може да бърка в душата ти и да извади дори онези струнки, които ти сам не познаваш у себе си. Киното в ония години не го наричахме обобщение. Производство. И носеше ония в себе си дух, който се нарича творчески. Дълбоко съм убедена, че не само поради малкия брой филми, които сме правили, но като че ли друго яче се отнасяхме към факта, ще се снима филм. Да. Като че ли тогава беше разрешено само на онези, които са осенени от таланта да работят това.